предупредителен протест. Разбрахме какви са исканията и всъщност какви са проблемите, които са накарали хората да излязат. Аз мисля, че трябва да намерим нужния социален диалог в централата и да стигнем до едно разумно решение, което да е както полза на централата, така и на всички хора, които тук са се събрали. И не само тук. Аз мога да кажа, че има много повече недоволни, но знаете, той стрес, който е сред работещите, и знаете много добре, че работната ръка тук в нашия регион е дефицит и всеки се плаши и се бои за своето работно място. Смятам, че това е проблема, за да няма повече хора тук. Но аз благодаря още веднъж на всички тия хора, които намериха коража, въпреки заплахите и въпреки натиска, който им беше оказан, да защитат всеки сам за себе си своята работна заплата. Кой да заплашва? Това е, знаете каквато е системата сред началник цеховете, така с психоатаки поединично, по групички, така. Това е нормална практика не само в нашата централа, това е нормална практика в всички работодателски организации в цяла България. Не е много нормална практика. За съжаление не е нормално това, че сме членове на Европейския съюз и виждаме такива неща. Хора с средна заплата тук, средно около 750 лева, да мизерстват, да разчитат повечето от тех на пенсиите на майките и на бащите си. Смятам, в 21 век това не е нормално. Казвате социален диалог, но вече 4 месеца социален диалог няма. Колективният трудов договор изтекал, ваучерите за храна не се изплащат, заплати няма. Да, това е, което и де-факто колективният трудов договор, това е пък основният проблем, който най-вече изкара хората, защото абсолютно никаква защита нямат. Той е колективен трудов договор от 4 месеца не функционира, той де-факто е невалиден. Тук всичко, което получават тия хора, де-факто няма никаква законова рамка, върху която да получават. Къде е проблема? Липсата на пари, забавянето на пари, изваждането от микса? Значи лошото е, че няма обяснение от ръководството. Никой не сяда така на масата и да ми обясни, ако не искат да комуникират с нас като синдикати, имаме голям киносалон в централата, да седнат пред хората и да обяснат какъв е проблема. Лично аз за себе си не знам какъв е проблем. След като работиме, от близо половин година работехме на 2 блока, почти на максимален товар. Не мога да си го обясня откъде идват, специално за нашата централа. Сероочистката може ли така тя да е глътнала известна сума пари, която сега трябва да се погасява? Аз мога да кажа само, че спрямо сероочистката ние достатъчно правихме компромиси и за двете сероочистки. Мога сега специално тук пред вас да го кажа в ефир, че от 7 години хората спрямо колективния трудов договор трябваше към днешна дата да получат около 15 милиона близо пари. Тия пари хората доброволно, никой не си ги е потърсил в името на работа на тази централа и мога да кажа, че освен господин Ковачки, инвеститори в сероочистката са и всички тия хора, които са се отказали от социалните си плащания.